Здравейте, аз съм Кико от WebSale.com и това е моето шесто видео от серията WordPress за администратори, в което шесто видео ще ви покажа как можем да си инсталираме допълнителен шаблон в нашия WordPress. Това е супер лесно. Отиваме на външен вид, на теми и след като сме отишли на теми, цъкаме върху добавяне на нова темичка. От тук можем да видим някои безплатни темички, които да ползваме за нашите нужди. Например, коя темичка да ползваме, някоя, която ще ни хареса. Ето да речем популярни, да видим кои са непопулярните безплатни темички. Така. Я да видим някоя симпатична. Например. Така, ето тази ми харесва. Zerifleit. Я да видим как изглежда визуално. О, супер! Така, кликваме върху инсталиране. Темичката, виждате, тя се инсталира в момента. Изчакваме известно време, докато стане готова и я активираме, когато тя е готова. Готово. Това ни е вече тениската. Това ни е темичката по подразбиране. Темата ни уведомява, че че ни препоръчва инсталиране на някои приложения. Кликвам върху началото, т.е. на някои плагини. Темата работи с плагини. Цъкам, маркирам всички плагини, които се изискват и цъквам инсталиране на. Така, в момента тези плагини ни се инсталират и изчакваме няколко секундички, докато това нещо стане. Готово. И сега остава да ги активираме. Включване. Цък. И сме готови. Отивайки на относно Zerifleit, там предполагам, че разработчиците са споделили интересна информация за себе си. Да, има интересни готини неща, които хората са добавили. Имат и Pro версия, която е $199 годишно. Така, това е вероятно за... Става дума за ето този плагин на WordPress Forms, който е много, много интересен и много симпатичен, през който могат да се правят различни форми. Сега няма да се занимаваме с това. Отиваме на самата тема. Тъй като тя е избрана по подразбиране, отиваме на настройки, за да видим как изглежда къстамайзърът на тази темичка. Ако сте гледали предходните видеа, можете да видите, че тук имаме допълнителни полета, които в предходната тема ги нямаше. Например, настройки за заглавната част на блога, изображение за фон имаме тук, имаме опция за смяна на цветове, имаме повече общи настройки, които можем да включваме или да изключваме. Така. Имаме повече възможности, имаме повече позиции, където можем да разполагаме елементи. Една, две, три и поне четири позиции. Имаме минимум. Ето в дъното имаме някаква позиция. Това не знам точно какво е. Мисля, че това са клиентски отзиви. Така, я да видим какво ще стане. Да, нещо подобно е. Прилагаме и това нещо ни се визуализира в момента динамично. Тук имаме и други неща. Адрес на компанията. Вижте колко готино е направено. Примерно, ако вие сте от София, някакъв имейл на компанията, нали вашият имейл, който е, и някакъв телефонен номер, който също можете да го... А, той е тук всъщност, да, да го редактирате, нали? Така, също имаме опция за Facebook иконки. .com, имаме WebSale.com. Или някакъв си адрес. Айде, примерно, Facebook, аз не знам дали има такава страница, предполагам, че има. И така нататък. Можете да добавяте различни социални иконки, които тук ще се нареждат.
Оттам насетне имаме, тук имаме документация на самата тема, настройки на дънната част, Pro версия. В Pro версията имаме много повече настройки, много повече гъвкавост. Кликваме върху публикуване и сега след като сме кликнали върху публикуване, промените, които извършихме, ще влязат в сила. Вече са в сила и сега можем да си затворим къстамайзера. Отивайки на външен вид джаджи, ако тук ни е по-удобно да слагаме джаджи вместо през къстамайзер, можем да видим какви позиции има и определено тази тема разполага с много повече, с много повече позиции. Впрочем, безплатните теми са много полезни за разработчици, защото ако искате да видите нещо как е направено, можете винаги да отидете на редакцията на, редакцията на кода, особено в функциите, където има супер интересни неща. Аз сега не знам къде са поместени и няма да ги... Само да погледна дали са... Да, ето ги тук. Кликвам върху функциите и мога да видя как са написани различните, така, различни неща в самата темичка. Това тук са... Тук са някакъв масив за тапчета и така нататък. Нали, различни неща, които можете да ги, да ги преглеждате. Ето тук е добавена поддръжка на HTML5. Така. Можете също така да прочетете в самата документация на WordPress кое, кое за какво е. Само да погледна нещо, искам да ви, да ви покажа. Ето, например, например от тук, от тук е направена възможността за промяна на линкчето за Behance, тази, тази социална мрежа, така като, като гледам. Може и да греша, но на първ поглед ми изглежда така. Сега няма да го, няма да го прочваме толкова, толкова много. Мисълта ми е, че ако ви интересува нещо как се, как се, как се прави, как се реализира, можете да разгледате тук различните файлове, различните шаблони и нещо, което ви хареса, да си го добавите във вашия, във вашия шаблон. Нали, като си го напишете индивидуално. Така, това, което исках да покажа, благодаря за времето и за вниманието. И в следващото видео ще инсталираме приложение, т.е. плагинче, и ще ви покажа няколко интересни плагинчета. До нови срещи!